Наистина нещо не можем да се разберем с колегите. Половин час преди да започне предаването им обяснявах, че Каналето не е венециански художник. Не можем да пуснем видеоматериала, тъй че се налага да ви го изиграем на живо. И така, в видеоматериала имаше сензационен репортаж от президентската дискотека Трите мандата, където се състоя годишното републиканско първенство за диджей на годината. До финалния тур достигнаха диджей Слави, Everyday, Forever Young, Only You, My Heart, Because the Word in the Children. И диджей Камен, МС Камен, МС Чук, МС Тъп. Здравейте на всички! Ние сме най-добрите диджеи в републиката! И сега ще ви покажем какво можем. Ние всичко можем. Можем да пеем, можем да свирим, можем всичко можем. Кажи добър вечер на хората. Ти си болен от детски паралич. Какви са тия движения? Той е от диджей, от плочета. Вие сте много смотани в полски тръмбеж. Ние в Каспичан сме номбър ван. Аз съм номбър ван. The best, the first. Ема напишу. Номбър ван. You speak English? Yes, very well. Because what? Because do you ту говорите ми по-русскому языкову? Не надо сказаться русскому языкому, надо сказаться рускава языкова. Так сказаться в полского Тръмбешева, където вие са бръснете на къщата ми, на ръба на къщата ми и на мотика ми са бръснете ми. Полскава Тръмбешева ми. Ма вие сте много отворени. Я кажете какво пускате във вашата дискотека? В нашата дискотека пускаме предимно руски класици, Чайковски, Мусоргски, Достоевски, Глинка, Руфинка. Болна. Болна, той друг композитор. Болна, но предимно наблягаме на Цеца Величкович. Така ли? Да, Цеца Величкович, последния хит "Цмокни ма, цмокни ма", знаеш ли? Цмокни ме, та-да-да-да-да, цмокни ме, та-да-да-да-да. Стига, много си отворен. А при нас знаеш ли кой ни идва на гости в дискотеката, ни пристига лично на крака? В вашата дискотека никой не стъпва, Стъпва, идват световно известни мегазвезди. Старс, мега Старс. Старс? Да. И кой дойде специално? При нас специално дойде, в дискотеката влезе Мадона. Моля? Мадона. Мадона от Нью Йорк, самолета, автобуса полски тръмбеш и в там, нали? Ма сериозно ти говоря, Мадона пристигна. С кой дойде? С Трабант Замара. Аре. Да. Сериозно? Сериозно? С Шибидак. С Шибидак 4x4. И какво направи? Дойде, влезе в дискотеката и се хвана за микрофона. Мадона се хвана за микрофона? Да, хвана се за микрофона, се стана така и каза: Last night I'm incredible, so I'm better. Just like I'll never go, I'll leave the sun. Cause I'm never forever. Just like I'll never go, I'll leave the sun. La isla bonita. I never go, I'll leave the sun. I'll never let me go. То е възможно Мадона Величкович да го изпява. Не, Цеца Чиконе. И какво? Ти знаеш ли какво е това скреч? Знам и съм по-добър от тебе. Така ли? Yes. Айде да се надскречваме тогава. Айде да се надскречваме. Значи скреча, слагаме плочата на грамофона и правим така. Чай си служа плочата, чай. Кълца.
А ти разбра ли, че унес от каналето онова високото момче с опашката? Той е много просто момче. Да не е Соня, де чете новините, дето е грозен като глиган. Не знае, но те вече албума, дет го имали на аудио, го направили и на видео. И кой им го е направил? Ами Александра някаква. Александра? Да. Александра. Не, тази е друга. Аз пак руския, защото нали от Да. нашото село е. И те били направили една касета, която била най. Най ли? Била най. Кое е най? Била най. Най-обичам ли беле, купани да правя. Unplugged. Тупан техно. Unplugged. Само техните гърди, те не ма сгледувам, като стато от този вече ги сънувам. Father, what is this? This is Bulgarian country murafet.